Здравейте, приятели! Днес ще правим нашата новогодишна баница. За целта ни трябват 5 яйца и една голяма купа, в която да разбъркваме всички съставки. Започваме с яйцата. Моите са 5, ако вашите са по-едри, може да са 4. Но моите, понеже са мънички яйчица, затова 5. Чукваме ги и ги разбиваме в голяма купа с следните съставки. След малко ще забърза малко видеото, за да не ви оттекчавам с разбиването на яйца, но ще чувате гласа ми и ще ви обяснявам всичко. Разбиваме яйчицата и към тази смес трябва да добавим половин чаша кисело мляко, аз обичам да са хубаво разбити яйчицата, да няма останал такъв белтък да се точи. Трудно ми е да си избера коя лъжица да използвам за киселото мляко, но ето, избрах. Колебаещата се везна успя. Така, половин чаша кисело мляко и към тази смес добавям върху киселото мляко може би половин кафена лъжичка сода. Разбърквам. Гледам в сместа да не останат бучки от киселото мляко. Сега ще добавя и половин чаша, това са 125 мл газирана вода. Вижте сега как ще шупне всичко. Много лекичко сега разбърквам тази смес и оставям настрани и натрушавам. Вижте колко е хубава. Много е хубава. Сместа става една такава пухкава. Оставяме настрани. Приготвила съм си 450 грама сирене. Натрушавам си го. Вие избирате какво сирене да сложите. Аз в случая ползвам краве сирене. Натрушавам го хубавко. Не го обесолявам, аз харесвам солена баница. Сега всичко отделям настрани и тук съм си приготвила корите, но първо трябва да почиста. Увила съм ги в кухненска кърпа, за да не изсъхват. Това са един пакет кори за баница. Те са малко по-дебели. Ние в Пловдив ги наричаме одрински. Мисля, че производителят е им местен от Пловдив. Препоръчвам ви ги. Много са хубави корите за баница, вкусни. И с една лъжица слагам олио. Олиото може да бъде добавено и в течната част, но на мене ми се струва, че по-равномерно се разпределя мазнината, когато се слага отделно. Тъй като, нали, знаете, че ако е в течната част, няма да се смеси, така или иначе олиото ще плува отгоре и кой знае какво гребваш, сосче или олио, така че мисля, че това е по-правилният вариант. Слагам си сиренцето, нареждам. Слагаме и от течната смес, която трябва да е щедро. Може би 5 лъжици на кора. Аз го правя на око. Някъде може да съм сложила 4, другаде може да съм сложила 5, но 5 лъжици мисля, че е добре. Много зависи колко ви е голяма лъжицата в крайна сметка, но трябва да има достатъчно количество от сосчето върху всяка кора. Сега, продължаваме с същата процедура. Извинявам се много, ако ви звуча болна, но
Тази коледа не беше много хубава за всички ни в семейството. Някакъв грип ни сполетя. Но все пак сме и гладни, така че ще има и баница. Разпределям си равномерно. Обичам да е разпределено равномерно. Затова може да ме видите, че въпреки, че ползвам вилица, разпределям сиренцето и на ръка. Важното е, когато навивате корите, те да са навити хлабаво, да не са стегнато, за да може да останат така въздушни и да се изпекат равномерно. Това е трикът за печене на тази баница. Докато редя корите, съм си включила на 180 градуса фурната да загрява. Пече се за около 40 минути. При мен отнема 40 минути, при вас може би малко по-малко, плюс-минус, може би 5 минути. Наблюдавайте баницата да става златиста, хубаво изпечена равномерно и щом видите този хубав златист цвят, значи е готова. Това е последната кора, тя е малко напукана, но няма нищо, ще бъде изядена. Слагаме всичките необходими атрибути и сме почти на финалната права. Остана ни малко сосче, което е хубаво, защото ще я глазираме баницата. Сега навиваме я последната кора, разпокъсанкото остава от вътрешната страна и пуф в тавата. Ето я и тавата, сосчето, което ни е останало, олиото, което ни е останало, може би 2 супени лъжици. И сега разбъркваме ги заедно и ги разпределяме течността върху всички кори. Като аз обичам да мина и с четката, така че да съм сигурна, че целите кори са покрити с сместа, защото в противен случай остава някъде бяла кора, суха, и тя не е такава лъскава и глазирана, като другата част, където се е изсипало сочето, за да бъде равномерно глазирана. Затова минавам лекичко с четката, без да натискам, за да не се сплескат корите. Това е важно, да не се сплескат корите и да остане пухкава въздушна баницата. Ще ме видите да добавям и масълце. То е опционално, не е необходимо да го слагате. Баницата е достатъчно мазничка и без това. Но аз слагам за вкус по-скоро, не толкова за мазнина и за аромат. Харесвам го и го правя по този начин. С малки купченца отгоре поставям върху корите и мушкам да се пече. Ето вижте сега. Може би по-малко дори от 50 грама отива за цялата тава, което мисля си, че не е много. Но пък придава вкус, аромат, маслото е чудно. Аз съм като един почитател на френската кухня. Всичко с масло е по-вкусно. И така, мушкаме във фурната, вече и вадим, гася. И сега ще ви покажа как изглежда готовата баница. Това е тя. Златна. Покривам я с една кърпа и изчакваме 15 на минути да изстине малко и ще ви покажа какво се получи. Вижте, приятели, каква коричка, хрупкава, мека, в същото време отвътре са много въздушни. Погледнете само. Колко е въздушна баничката отвътре. Изобщо, ако ви кажа как кохае
Ако можех да ви предам как ухае, невероятно е. Сега ще взема една чинийка и ще я наредя. Ето тук. Пред вас и ще ви покажа, вижте, как е изпечена до съвършенство. Много е вкусна. Същата тази баница приготвям за Нова година, нареждам късметите и идеално се порцира. Удобно е за рязане, вижте как се получават парчетата. Надявам се рецептата да ви е харесала и да се видим отново. Благодаря ви, че бяхте с мен.